след като професор отнесе, аз си поканя Иванчето да изпитва в хотелска стая, нашето момче, Боби Ваклинов, не издържа, отиде да му развали панаира. Идиликата, това... Рандевуто. Един вид. Ще отидем и ще правим секс, какво ще правим? Да не стане така, че си легнем сега и после. После пак? После пак. Ваня и професор Колев се запътват към стаята. Минавай се през банята ви. Аз се първо. Добре. Ваня влиза в банята, а професорът е в трепетно очакване. През това време нашия екип дебне в коридора на хотела. Няма ли да минете през банята? Добре. Професор Колев влиза на свой ред в банята и вече е време екипът ни да се намеси. Бързо разминаване на вратата и размяната е готова. Вместо Ваня в стаята вече е Боби Ваклинов. Всеки момент ще излезе от банята и ще му пожелаем честита баня. Май се подмива в момента. Надявам се, че няма да е гол. Професор Колев! Как върви? Честита баня! Чакайте! Много здрав вие сте ръкопис! Заключи се! Как върви преподавателската дейност в... Как върви преподавателската дейност в треньорския факултет на НСА? Хубаво, че сте се загърнали. Първо честита баня, това съм аз Боби Ваклинов. Мили сте си ръцете, надявам се. Да приключим? Ние сега започваме. Добре. Всичко е наред. Всичко окей. Ние, знаете ли защо сме тук? Правим сега една поредица достойните преподаватели на България. Ние разбрахме, че вие имате така изключителен подход с студентите, високо ниво на преподаване. Въобще вие сте една светла личност и ви правим в момента телевизионен портрет. Чакайте, нали бяхте в банята, вие много държите на личната хигиена. Чакайте. Елате да си поговорим се. Значи в банята ще говорим. Не е хубаво, така малко съм на кръстопът в момента. Няма проблеми. Кажете, тук ли изпитвате? Много луксозен кабинет. Не. А какво правите тук? Защо аз съм учуден? Поканен съм. От кого? Поканен съм да ми направят един релаксиращ масаж. Успокойте се, всичко е наред. Ама чакайте, ние си говорим за академична дейност в момента. Вие нали осигурявате треньорски кадри? Вие имате една изключително достойна професия. Вие сте достоен човек. Аз направо, както се казва, шапка ви свалям. Алелуя, бебе. Хванали сега някаква тема, която искате да разнищите? Добре, окей. Ама аз не знам нищо. Аз съм тук същисан. Както вас са ви поканили, мен са ме поканили. Какво правим тук ние? На изпит ли сме? Получих покана за един релаксиращ масаж. Ама не от маман. Това е дуаена на масажистките. Не знам. Ама с освобождаване ли е масаж? Не, говорим за тонизиращ масаж. Чисто такъв... Да. Понеже знаете ли... Имам нужда от масаж, от релаксиращ масаж, от спортен масаж. Вижте, защо се притеснихте? Това е един масаж, нищо лошо няма. Значи, така е, но начина по който нахълтате в стаята, начина по който ме посрещат камерата, начина по който двама оператори снимат нищо. Нямахме повече. Значи, нормално ли е да влезете в стаята, да нахълтате и да снимате? Нормално ли е? Какво видяхте? Нищо, аз за това съм същи, искам да ви попитам какво се е случило тук. Вижте сега. Бях си вземал, вземам си един душ, и чакам да ме направят масаж. А тя масажистката? Не знам. Няма ли масажистка? Не знам. Значи нищо наредно не правите. Тогава защо се криете в банята? Носят се някакви слухове, че примерно вие сте вършили някакви наредни неща. Случвало ли се? Вие сте добър преподавател, така вие сте бивш декан, дългогодишен. Вие сте изцяло морален човек. Случвало ли се някакви наредни неща да сте правили в вашата кариера? Определено да кажа, смело мога да кажа, не. Нищо не е редно. Поне до този момент съм спокоен пред съвестта си. Не съм стигнал на нивото да получа скунст. Не, аз не съм с скунст. Случвало ли се, да кажем, от студент, примерно, за да вземе някакви изпити,
да искате пари или пък да искате, ако е хубаво момиче, да си легнете с него, да си искате откровено секс. Такива неща. Случва ли се? Такива слухове се носят? Вярвам на слухо. От вас строи изкряща доброта. Вие сте така... Въобще не съм позитивен човек. Общи, добър човек сте, нали? Морален. Поне така си мисля. Морален човек. Поне така си мисля. Просто аз не го вярвам да се е случило, примерно да си искате секс, понеже вие сте спортен деятел, вие сте бивш декан. Едва ли такива неща да се случат? Да приключим работа. Да, ама нали не мога да се... Исках да проверя, не може това да се случи. Значи не се е случило. Си категоричен. В този момент не се е случило. До този момент. Не се е случило нищо, да. Е, просто за един масаж. Да. А добре, ако ви кажем, примерно, че ние разполагаме така с един запис, в който вие най-откровено си искате от студентка, за да и решите проблемите с невзети изпити. Как ще реагирате? Първото, което не мисля, че съм говорил такова нещо. Поне си мисля, че не съм говорил такова нещо. Това е първото, което е. И второто, което е... Значи тия записи на практика, знаете, че нямат никаква юридическа стойност. И да нямат юридически, имат морална. За господар дефинираме всичко стойност. Вие ни харесате предаването, вече, не? Да, аз съм редовно го гледам, да. Кое ви е любимата рубрика, нещо? Кое ви е... Репортажите ги следите? Като почти да давате скунсковите, са най-добре. Скунксове. А примерно така, мислили сте, че мога попаднете вие в господаря? Да ви кажа честно, не съм се надявал. Не сте се надявал. Вижте, сами се случи. Излизате от банята, какъв кеф. Интересно да ми направите пиаракция така добра. Професор Колев, всъщност нещата са много сериозни. Аз даже предлагам сега да станем, за да поговорим сериозно, понеже ако искате да се облечете, ще се обърнем. Вие сте бивш декан. Спортен деятел. Да. И продължавам да работя. Отива ли на един бивш декан да иска от момиче секс? Не, няма такова нещо. Има такова нещо. Няма такова. Имаме ви записани. Добре, не ви ли е срам, искам това да ви кажа. няма такова Човек, Направо. Правим, ще отидем и ще правим секс. Какво ще правим? Какво другото правим? Тая постановка, която... никаква постановка не. Човек, който трябва да подготвя кадри треньорски, трябва да подготвя педагогически кадри. Момичето е в затруднение, искате да спите с нея, за да ги решите изпитите. Има такова нещо, заснели сме ви. Трябва да ви се срамуват. Добре, Нещата са много загрубели. Добре, аз ви казвам, че няма такова нещо. Добре, ама каква ми е гаранция, ако отиваме с вас? Аз съм тиган. Това осъзнаете ли колко е сериозно? Това е откровен цинизъм. Откровен цинизъм е това. Това е безгранична наглост от ваша страна. Искам да ви кажа, ще проверим какви са ви записите на такива искания от моя страна. Текстът има различни видове. Нормален, стандартен. Обичате да се облика. И така сте добре, между другото, поличката шотландска би отива. Тя от шотландското ръгби. Не, професор Колев, много са сериозни. Няма да се дръпна, докато не взете да поговорим сериозно. Да, ще се обичаме, ще говоря сериозно. Такива преподаватели като вас уронват престижа на професията. Благодаря, че вие сте загрижени за престижа на професията. Загрижен си? Не се ли срамува? Вие познаваме, не е точно така. Бой Латинов съм, да се Приятно Професор значи, Колев. не е точно така. А как? Искате да спите с нея? Аз разбрах, че сте... Значи, като тръгнем да различаме случаи, защото явно то ще бъде по съдебен ред, ще ви... Прете се, няма страшно. ще разберете истината каква. Ама истината, че искате се... Значи, истината поред вас е така. Аз исках само да ви кажа, да ви поздравя за този проект. Проекта, как се казваш? Проект Ваня бързо да завърши. Ако тръгваме с половин час и почваме да работим по проекта, Ваня да завърши възможно най-бързо. А да не би да сега да е преминал на проекта професор Колев по-бавно да свърши. За това рандеву, което се очертаваше, наляхте ли гориво в самолета? Керосин наляхте. Защо ли керосин? Аз съм дошъл за друго. В смисъл, Виагра не сте ползвали. Дошъл съм за друго, господин. За масажче. Масаж за щастлив край или иначе казвам, вие сте дошли за секс. Вие си тълкувате каквото си искате. Ма тази масажистка много време мина. Много и къде? Тя е видяла камерите, сигурно избяга. Уникален професор, уникална хавлика! За 12 години в управлението, кой знае колко масажистки е чакал в хотелски стаи да се вземат изпита той Емилия. Нас ни заня вълна от подобни сигнали, не само за НСА, така че нека никой не се чувства недосегаем. Сесията на Господари на ефира продължава. Браво, Кръстев! Призоваваме за повече смелост и ако някой е изпаднал в подобна ситуация, нека ни потърси, защото, както виждаме, има смисъл
има и последствия.